хора, вижте. Това нормално ли е? Вижте само колко развива. Тук много малко остана. И сега него ще го апгрейднем. Айде. Сега отиваме тук горе. Показвам ви базата ми. Да, още един път ще го апгрейдна. Това ще вижте. Да си знаете. Така. Става. Ето. Тук ще мине много време. Не. Спря евент. Сега ще събираме за това. Пишете в коментарите кой е най-силният българин на тая игра. Ако съм аз, лайкнете видео. Защото вижте са. Ето. Имах днес много повече пари, ама ги изхарчих. От това имах повече. И от това. Ето. What? Много. Ето, тук съм взел. И това беше от мене. Чао!